Консервен цех, село Якимо, улица Димитър Терзийски 5. Състоящ се от един началник и един работник поради липса на повече кадри. В случая имаме недостиг на амбалаж. Направили сме тук апетитка, за която бурканите няма да ни стигнат. И тъй като сме само двама, аз се включвам от време на време, тъй като сме само двама, ще преустановим временно производството, защото нямаме вече амбалаж. И сега да кажа нещо и за апетитката. Направихме апетитката и сега трябва да я пробвам. Нямам лъжичка. Мале. Аз слагах лютото и май тази апетитка ще ядеме 3 години. Но хубаво е. Хубаво е. От внуците има двама, които ядат много люто, така че няма да ни се опре. Още един път да я покажа. Да видя колко буркани ще напълна от тия. Тук са 15 бурканчета. И ще спринтирам из махалата да търся бургани. Така е. Така е на село. Ще ме услужат при всички положения. Цената на едно бурканче 10 евро. Така ли бе? 10 евро. Не е ли много бе? Много, това е много труд. Малко работна ръка и много време си прави. Трудоемка. Добре. А сега да отпочнем да пълним бурканите. Тази чест се оказва на началника.